да. Материал, който... Това, което показахме одеве, да. Хубаво е и в другите градове да се появят подобни места, за да може да се съхраняват както книги, дрехи... Имаме едно чувство, че в другите градове, извинявай, че те прекъсвам, са някакси по-организирани, мисля. Ние в Стара Загора малко малко, един-двама човека, първо почнахме. Ама аз казах и предния път, когато гостувах в твоето предаване, според мен личният пример е заразителен. Така. И точно сега това, според мен, показвам тази свободна книжарница. Минаха едни млади момчета, които сега организират за 1 юни свободен пазар. Да, ние сега го записваме. И сега това вече е минало събитие. Да. Но мисълта ми беше, че там се запознахме и те де-факто поеха щафетата. Това беше провокация един вид, тази организация на свободна книжарница, за точно да се така и размърдат. се вижда, че наистина това работи, когато дадеш личен пример, има хора, които се заразяват от него и действат. Да, фактически няма как. Това предположение, което отначало изразихме, нали, мнение, че не може в един град като Стара Загора, 160 хиляди и нагоре, не може да няма хора, които да могат да възприемат тази инициатива положително и даже сами да организират неща. Нали? Просто, да. Окей. Сега, ако имаме възможност да се свържем с... Ще се опитаме, така ще помоля колегите да се свържем с Варна, например, по телефона, ако можем да говорим и да видим там как мина тази инициатива в Свободна книжарница и как въобще там организират нещата. Каква е организацията, има ли перспектива, как мислят за напред да действат. Също така ще свържем и с София, ще свържем и с Бургас. Мисля, че от Велико Търново ще видим. Чувате ли ни? Мария? Да. Здравейте от Стара Загора. Значи, тук темата на нашето предаване са алтернативни инициативи, които организират свободни общности в различни градове в България. Искаме вашето мнение да ни кажете как мина при вас и даваме акцент днес на Свободна книжарница, тази инициатива, която тръгна, която се организира на 24 май. Искам така да ни кажете с 2 думи как мина това мероприятие в Варна, как го възприемаха хората, има ли перспектива така за в бъдеще подобни инициативи, имат ли почва? Да, абсолютно това не е първата инициатива, има вече 3 организирани свободни пазара във Варна. Хората приемат много при сърце идеята и имаше много питания кога ще бъде следващата, така че среща много голям отзвук в хората. Идеята на инициативата е една алтернатива на консуматорското общество, тъй като за никой не е тайна, че сме изправени постоянно пред кризи, икономически, екологични от всякакъв характер, а консуматорското общество и постоянното увеличаване на употребяването на стоки ни води до тези екологични кризи. Да. Свободните пазари предлагат една алтернатива. Там можеш да споделиш вместо да купиш и продадеш. По този начин намаляме консуматорството и изразходваните природни ресурси. Освен това е много по-приятно да споделяш, отколкото да купуваш и да продаваш. Да. Солидарност между хората. Абсолютно, абсолютно. Има много информация в интернет за всеки, който се интересува за солидарна икономика. Това включва много алтернативи. Не само свободни пазари, а и кооперативи, банки с услуги. Става въпрос за общества, които споделят директно услугите си, без да заменят пари, а директно със стойността на това, което произвеждат или предлагат, което също така улеснява хората, които в момента са без работа, например, и в затруднено финансово положение. Плюсовете са много и много се радвам, че всеки, който е присъствал на такова събитие, приема идеята от първия път, я подкрепя и пита кога ще има още. Имаше много хора, които изявиха желание да се включат и в организацията също така. Да. Как се казва организацията, която така инициира тези неща при вас във Варна? Да, във Варна аз поддържам връзка с 2 такива организации. Едната се казва "Окупираме с любов", другата е група "Варна действа". От "Варна действа" излизат свободните пазари, а "Окупира" беше свободната книжарница. И 2 групи са от активни граждани. Да. Във Варна въобще
от към тази страна активност има доста активни граждани, даже протестите преди няколко месеца тръгнаха от Варна, бяха най-масови. Ами, според мен навсякъде бяха масови, също така виждаме активност и в други градове. Свободната книжарница беше в 12 града. Така че активност има в цялата страна, хора, които имат желание за промяна, имат идеи, има в абсолютно цялата страна. Да, може би Варна се отличава малко, но айде няма да се хвалим. Трябва да го има навсякъде. В София също има много хора, има социални центрове, които се занимават с това от години, които са ни нанасят вдъхновение и мотивация. Да. Добре, желание за промяна. Казващте, много хора говорят за промяна, но различни хора промяната я разбират по различен начин. Ние в това предаване, блокът на Мавракис, от самото начало сме казали, че не сме, как се казва, такива, дето да неутрални, не сме неутрални, а сме с една определена позиция. Примерно по някои въпроси казваме, това е нашата позиция и не я следим. Примерно в този случай, вие говорите за промяна и аз самия мисля, че това е истинската промяна, която би трябвало обществото натам да се насочи. Някъде е написано пропукай капитализъм. Да. И аз мисля, че с тези инициативи успяваме по някакъв начин да лека по лека, с малки стъпки, да пропукаме системата по някакъв начин. Най-напред в нашето съзнание хората да разберат, че толкова много това консумативно общество не води до щастие и благоденствие, нали? И с практически действия да промениме обществото всъщност. А вие, това съм го казал и друг път, такива подобни инициативи, виждам в тях нещо като семето на едно бъдещо общество. Може да е далечно, но... Да, много се надяваме и ние се стремим именно към такова общество. Смятаме, че капитализма като система е именно това, което ни дърпа назад. Затова се опитваме да го пропукаме. Както казахте, има една такава книга "Пропукай капитализма". Тя е много интересна. Препоръчвам на всеки човек, който иска промяна, да я прочете. Да. Радваме се, че виждате в тези действия седмици, се надяваме да порасне нещо голямо от това. Да, добре. Значи, благодаря за това свързване. Само ми кажи, Мария, какво предстои още да организирате, като имаш предвид, че ние сега правим това запис и ще се излъчи в сряда това предаване. Да. Мисля, че предстои 1 юни нещо, но то вече ще, когато се излъчи предаването, вече ще е станало. Да. Има предвид за 1 юни, има планирано в много градове в страната да се направи свободен пазар, изключително за деца, споделено детство. Във Варна такъв за сега няма да се състои, няма такива планове. В момента ние сме концентрирани върху намиране на помещение, организиране на социален център. Ще направите нещо подобно като Аделанте, примерно? Да, надяваме се да ни се получи. Да. Евгений от Варна също иска да каже нещо. Добре. Да, на вас беше много приятно. Благодаря за вниманието. И аз благодаря. Успешен ден. Ало? Искам само да допълня, Мария, да, за свободните пазари и за другите инициативи, които правим. Да. Значи, чрез тези инициативи, макар да не са чак толкова масови по мащаб, ние нанасяме директен удар върху капитализма и върху държавата като обществено устройство в момента, тъй като от една страна всички групи, които организираме тези акции, са хоризонтални структури, което ще речем не иерархични, и въпреки това представляваме едни стройни организации, които доказват, че могат да вършат да извършат на най-различни акции заедно като могат да действат. Организация. Да. А пък срещу капитализма най-вече защото ние тотално отхвърляме основните фундаментални принципи на капитализма. Значи на нашите мероприятия няма пари, няма размяната са извършена съвсем друго ниво, като дори няма и бартер, което е за много хора дори е малко трудно за възприемане, но това го прави толкова новаторско, да го наричам. Да. Добре, Евгений. Благодаря за включването. Моля. Благодаря и
Пожелавам така успех на следващите инициативи. Мерси. До чуване. И така, дами и господа, чухме от Варна какво казаха хората, които организират тези инициативи. Никола, значи консуматорско общество. Значи, какво хората, аз забелязвам, че в много случаи, още от времената, когато испанците са отишли в Америка и са давали дрънкулки на индианците и огледалца, те са ги примамвали и са им давали тия дрънкулки, а те са им давали, примерно, земи, злато, примерно, земи, злато, тако. Нещо в подсъзнанието на човека. Не го ли тегли към тези неща? Дрънкулки, консумация. Със сигурност има нещо заложено, защото не може да е доминираща система в момента капитализма, ако не се основа на някаква човешка слабост. Слабост, да. 100%. Ние какво, против природата ли искаме да отидем? Не знам дали е против природата, в смисъл, това е много дълбоки философски въпрос, кое е част от природата и кое е повлияно от социума. Да. Това е дълъг въпрос, да. Дълъг въпрос, да. Примерно, желанието за убийство, естествено ли е или е повлияно? Носиш го в гена си или да, си го придобил? Толкова години психолозите не са дали окончателен отговор на това. Така. Така че със сигурност има. Според мен това идва от в по-дългосрочен план желанието за щастие, за достигане на изпитване на някакво мимолетно удоволствие от нещо. На това се базира консуматорското общество. За мен. Говоря за шопинг, примерно. Шопинг терапия. Да, дали шопинг. Дали ще си купиш нова блузка, дали в момента ще удариш една бира, дали ще изгледаш някакво забавно филмче или така нататък. Всичко се основава това на моментното удоволствие, което за някакъв кратък период ти носи някакво удовлетворение. И честно казано, това е на базата на наркотиците. В смисъл, наркотиците трябва да се разглеждат като по-широко понятие, не като химични вещества, към които се пристрастява. Човек има склонност да се пристрастява към всяка вид поведение. Да. Консуматорското общество е базирано именно на такова пристрастяване. И през останалото време... Аз признавам, имам страст към тази машина. Без тази машина никъде не мога. Всички имаме някакви зависимости. И те, през останалото време човек се почва да се... Ако така все по-често консумира, примерно алкохолизма или, нали? Да. Всичко да е на един и същи принцип. Ако все по-често консумираш, през останалото време почваш да чувстваш все по-нещастен, спаваш абстиненция. Да ти липсва и... Да, от че това нещо го няма. И си създаваш грешна представа, че то е това, което ти носи щастие. Докато всъщност е точно обратното, че то е това, което те кара през останалото време да се чувстваш нещастен. Липсата, неговата липса те кара да се чувстваш нещастен. Тоест, ако успеем да примахнем, ако човек може да примахне всички свои зависимости, той става безусловно щастлив, защото няма условия, той не чака да се изпълни някакво условие, за да се чувства щастлив. Да, така. Ще помоля колегите, ако може да свържем с София, с Антон, да се бъдем по телефона.